Тази вечер в емисията Вести ще видите спукани гуми от дупка на пътя в Дупница. Вятърът изкорени дърво в дворно училище. На 1 декември отбелязваме Световния ден за борба срещу СПИН. Добър вечер, дами и господа. Вие гледате телевизия Запад и емисията Вести от студиото в Дупница. Следват по-важните теми и събития до този час от днешния ден от Дупница и региона. Огромна дупка на пътя се превърна в капан за шофьори в Дупница. От дъжда препятствието на пътя остава незабелязано от водачите на моторни превозни средства. Следват и подробностите по темата. Огромна дупка на улица Яхинско шосе се превърна в капан за множество шофьори в Дупница и региона. Препятствието на пътя е дълбоко между 20 и 25 см. От дъжда дупката е пълна с вода и не се вижда от водачите. Последствията са спукани гуми, скривени джанти и повредено окачване на автомобилите. Такъв е случая с таксиметровия шофьор Димитър Джартов, чието автомобил е с две спукани гуми и изкривени джанти, след като с колата преминал през скритото препятствие на пътя. Я се връщам от Яхиново към Дупница, с клиентка бях и понеже имаше 2-3 коли пред мен, вали дъжд, нали, не се вижда това локвата, тя е като капанче отгоре с вода и като минах през нея и вече усетих, че нещо става с гумата и затова тук съм убил така, че да не пречи. И да. После видях, че и задната е спукана, значи и двете са спукани. Така? После видях по-добре, че джантата е подбита, срязана е гумата направо. Сега не знам какво има. По-нататък може би има нещо, може би няма. Изплашихте ли си като се удари колата? Аз не, ама клиентка да се изплаши малко. Тя се изплаши. И това първия случай ли е тук, тази дупка? Не, от един автобус каза автобусния шофьор, че това е трети случай от сутринта. От тази сутрин, от днес. Димитър Джартов е категоричен, че за нанесените материални щети ще търси правата си. Аз мисля най-добре да съда общината. При това положение. Защото това не са единични случаи вече, както виждаме. И не знам какво трябва нещо да се направи. Аз понасям загуби тук. Как да ги оправя? На каква стойност са сега тук двете гуми и джанти? Не знам, зависи. Нови гуми, 50-60 лева, те е по-малък размер са. 60 лева е минимум нова гума. Две гуми, джанта, задната, може би е добре. Но предната е подбита, както виждате. Ето, срязана е гумата, това гума не става. Да. Служители на полицията съставиха на водача на колата констативен протокол, с който ще може да предяви иск пред съда за нанесените щети. Служители на полицията временно обезопасиха опасния участък от пътя. За случай от полицията уведомиха и община Дупница, която е собственик на пътя, да предприемат необходимите превантивни мерки. Униформените споделиха, че за огромната дупка е изпратено и сигнално писмо до собственика на пътя за възстановяването на изровения участък от пътното платно. От направени кадри с телефон преди няколко дни се вижда, че дупката се образувала след като са се изровили поне два пласта от асфалтовата настилка. Има ли други места в Дупница, които са такива опасни дупки? Има много улици. Ние ги знаем, ама при такова положение, нали, ти не можеш да ги обикаляш спокойно, да ги избягваш, като има вода, ще оцелиш някаква. Има и други улици. Силният вятър изкорени дърво в дворно училище. При инцидента няма пострадали. Случая не попречи за провеждането на учебните занятия. Временно района остана отцепен. Силният вятър повали 30 метров бор в двора на училище Христо Ботев в Дупнишкото село Самураново. Бурята изкоренила дървото, което се държеше на стената на училищния двор. В района своевременно бяха предприети превантивни мерки. Захранването на улицата беше спряно, участъкът затворен за движение на моторни превозни средства, а мястото отцепено с обезопасителни ленти. Дежурни учители непрекъснато следяха наблизо да няма деца. Всичко това се е случило вчера след приключване на учебните занимания. Към 9 часа вечерта едната от жените, която работи при нас като хигиенист и живее точно срещу училището, забелязала, че бора е паднал и веднага е уведомила на телефон 112 органите за случващото се.
До сутринта нищо не е било предприето. На сутринта директора уведоми и кмета на селото, която се обадила в общинска администрация и вече са реагирали на инцидента. Оказва се обаче, че няма достатъчно висока вишка. Ето сега пристига. Да, сега вече пристига. Затова до сега на децата е забранено да напускат сградата на училището, за да не се случи някакъв инцидент. А на време ли са започнали учебните занятия? Да, всичко на време. Няма никакво нарушение в графика на учебните занятия. Служители от община Дупни с помощта на техника нарязаха поваления от вятъра бор, близо час от ненаработната група да се справи с изкорененото дърво. В двора на учебното заведение има и други дървета, които според специалисти за сега не представляват опасност за населението. Понеже тук има и други борчета, които са така доста високи, за тях има ли опасност? При такива бури, да, има опасност. Около училището, ето и това е орех. Също е изсъхнал. Те идват в интерес на истината от време на време от общинска администрация. Аз лично съм присъствала. Кастрат изсъхнали клони. Да се надяваме, че няма да се случи. Да се надяваме. И хубавото, че се е случило в такова време, в което не е имало движение по улицата. Силният вятър е изкъртил две от платната от покривната конструкция на физкултурния салон на основно училище Неофит Трилски в Дупница. При инцидента няма пострадали. Случаят е регистриран късно вечерта. След учебните занятия, служители на общината са оказали съдействие за своевременния ремонт на покривната конструкция, за да не бъде допуснато спортното съоръжение да бъде наводнено от проливния дъжд. И още по темата, падна част от мазилката от фасадата на джамията в Дупница. Заради вятъра вчера и дъжда днес, част от мазилката е паднала, а районът не е обезопасен. Все още няма яснота кога ще бъде обновена сградата, която от години чака ремонт и се руши. Освен, че покрива е покрит с дървета, периодично пада част от мазилката. В сградата се организират изложби и други културни прояви. За посетителите обаче става все по-опасно да стоят там. Предвид очакваните обилни валежи от дъжд е въведен плана за дейност на Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението при извънредни ситуации и за защита при бедствия в частта му относно наводненията. Мерки са набелязани по време на заседание на областния щаб за изпълнение на областния план за защита при бедствия на област Кюстендил за предприемането на превантивни мерки. Предвид очакваните интензивни валежи в следващите дни се предприемат мерки за недопускане на наводнение. Кметовете на общини са създали организация за наблюдение на водните нива на язовирите и реките. В Дупница кризисния щаб ще следи състоянието на нивата на реките, поддържа се постоянна връзка с кметовете на всички населени места в общината. На заседание на областния щаб са набелязани мерки и разпределени задачите на всички институции, имащи отношение към проблема. Областно пътно управление предприема мерки за почистване на критични участъци около мостови съоръжения и републиканската пътна мрежа от паднали камъни и дървета. Във всички органи на управление на структурите е въведено дежурство, цели и средства, позволяващи ефективно изпълнение на поставените задачи и допълнително възникнали такива. По време на заседанието са набелязани мерки за наблюдение на хидротехническите съоръжения и предоставяне на информация в националния щаб чрез дежурния при областния съвет по сигурност в областна администрация Кюстендил. Предприятите мерки касаят собствениците на язовири, които да създадат необходимата организация при необходимост за осигуряване на свободен обем в язовирите и контролното изпускане на води от тях до минимален безопасен обем. Собствениците или лицата, осъществяващи техническа експлоатация на язовирите и на съоръженията към тях, е необходимо да предприемат мерки за осигуряване на проводимост на речните легла на разстояние до 500 метра след язовирните стени. Регионална дирекция социално подпомагане Кюстендил пък имат ангажимент по отношение на самотно живеещите и трудноподвижни хора. Кюстендилският административен съд отмени текст от наредбата за рекламната и информационна дейност на община Дупница. Текстът ограничава правото на вероизповедание. Според общинската наредба, член 7.3 линия 2, не се разрешава на територията на община Дупница рекламирането на употребата и прякото демонстриране качествата на религия или религиозна общност.
текстът е оспорен от окръжна прокуратура Кюстендил, тъй като противоречи на Конституцията на България. Според нея всички граждани са равни пред закона, като не се допускат никакви ограничения на правата или привилегиите, основани на раса, народност, етническа принадлежност, пол, произход, религия, образование, убеждения, политическа принадлежност, лично и обществено положение или имуществено състояние. В този случай общинската наредба нарушава член 12, алинея 2 от Закона за вероисповеданията, според която вероисповеданията могат да организират публична дейност и извън молитвените си домове, т.е. на обществени места. Решението обаче подлежи на обжалване. Към новините от полицията, 40-годишен дупничанин е заловен от кюстендилски полицаи да шофира пиян. При направения тест апаратът е отчел близо 2,3 промила алкохол. Бързо полицейско производство, образувано срещу 40-годишен дупничанин, установен от пътни полицаи да шофира след употреба на солидно количество алкохол. Той е спрямо от кюстендилски полицаи при рутинна проверка в областния град. 40-годишен шофьор управлявал лек автомобил Сузуки. Служителите на реда имали съмнение, че водача на колата е в нетрезво състояние, заради което своевременно го подложили на проверка. При направения тест с дрегер, апаратът отчел 2,29 промила алкохол в издишания въздух. За нарушаването на закона за движение по пътищата, 40-годишният дупничанин остана в ареста на полицията за срок от 24 часа. Неговото наказание ще бъде определено в съдебно заседание в съда, като за това нарушение на закона предвижда от 1 до 3 години лишаване от свобода, както и парична глоба от 200 до 1000 лева. До средата на месец декември община Сапарева Баня ще има сключен договор за финансиране на ремонта на детска градина Света Анна и филиалите и в селата Ресилово и Овчарци. Това обяви кмета на курортната община Калин Гелев. Проектът на общината предвижда цялостно обновяване на филиалите на детската градина в селата Ресилово и Овчарци, както и на централната сграда на детското заведение в Сапарева Баня. Ще бъдат обновени дворните пространства на базите, парните инсталации ще бъдат подменени с нови и трите сгради ще бъдат санирани и освежени изцяло. Проектът е по подмярка инвестиции в създаването, подобряването или разширяването на всички видове малка по мащаби инфраструктура от програмата за развитие на селските райони 2014-2020 година. Финансирането е в размер на 1 989 589 лева. Договорът с управляващия орган на програмата за осигуряването на финансовата помощ се очаква да бъде подписан до средата на следващия месец. Срокът за завършването на инвестицията е 36 месеца. През месец декември може да смените личния си лекар, напомнят от Националната здравноосигурителна каса. Няма промяна в изискванията, в случай, че сте решили да направите нов избор на общопрактикуващ лекар. През целия месец декември здравноосигурените лица могат да направят нов избор на личен лекар, при положение, че не са доволни от работата на досегашния, като следващата кампания за избор на ново GP е през месец юни. Формуляра за смяна може да бъде свален от интернет страницата на Националната здравноосигурителна каса. Директорът на Здравната каса в Кюстендил доктор Сашо Котев информира, че няма нови изисквания за избор на ново GP. Не е необходимо досегашния лекар да бъде информиран от пациента, като това става по служебен път. Здравноосигурените лица, които разполагат с личен електронен подпис, могат безплатно по електронен път, без да посещават на място общо практикуващия лекар, да го изберат онлайн, като попълнят данните в персонализираната информационна система на Здравната каса. Статистиката показва, че обикновено между 1400 и 1600 души на месец правят нов избор на личен лекар на територията на Кюстендилска област. Сред основните причини за нов избор на GP са смяна на местожителство, на издаването на талони за специалист, както и възникнал конфликт между лекар и пациент. Днес отбелязваме Световния ден за борба с HIV и СПИН. Три са случаите, регистрирани в регионалната здравна инспекция Кюстендил от началото на годината. Важно е човек да се изследва редовно. Няма нищо странно в това, каза Елена Андонова от регионалната здравна инспекция в Кюстендил. Днес бяха наградени и победителите в конкурса, организиран от местната комисия за борба с противообществени прояви на малолетни и непълнолетни, а темата беше СПИН – знанието предпазва. 1 декември е световен ден за борба с СПИН. За първи път този ден е отбелязан през 1988 година. Тогава Световната здравна организация в стремежа си да насочи общественото внимание към проблемите на HIV-СПИН и да подчертае необходимостта от подкрепа и разбиране за хората, живеещи с HIV, обявява 1 декември за световен ден за борба с СПИН.
От 1996 година с отбелязването на този ден се взема програмата на ООН за HIV СПИН. От тогава Световният ден за борба с СПИН се превръща в начало на целогодишна кампания с акцент върху превенцията, образованието и информираността. От началото на годината, от януари месец до вчера, са регистрирани 220 нови HIV серопозитивни, като общо от 1986 до сега са 260 000 хората, които са носители на вируса на СПИН. Някои от тях вече са починали. Прави впечатление, че друга година е имало по-малко регистрирани от началото на годината до даже до полугодие. Сега вече тази цифра се увеличава все повече и повече. Лошото е, че 88% от тези 220 човека са получили по сексуален път инфекцията, което значи, че се омаловажават предпазните средства, каквито са презервативите. В кампанията на РЗИ Кюстендил дупничани можеха да си следват безплатно и анонимно за HIV СПИН. Все още обаче има хора, които се притесняват да си следват, а това е важно, каза Елена Андонова, началник отдел промоция на здраве и профилактика на болестите. Важно е това изследване, особено за така по-големите хора, защото не само знаем, че СПИН се разпространява не само по сексуален път, но и чрез други медицински манипулации или пък козметични процедури, пирсинки, татуировки и съвсем различни такива разкрасявания на кожата, които са свързани с изтичане на кръвта. Така че хората би трябвало да проявяват интерес, ако са отговорни към себе си, към своето здраве и здравето на своите партньори. Нека само да кажем, че в Кюстендил може всеки по всяко време, не само в тези кампании, които организирате, да отиде и напълно анонимно да направи това, без да се притеснява, че някой ще го види. Разбира се, ако това е единствената причина, може да дойде в регионалната здравна инспекция в приемен сектор, може същия такъв тест да си направи, без да го види наистина никой, или пък срещу заплащане с кръв от вената. Може да се изследва с по-разширена методика и вече да се види наистина дали е носител или не на вируса на СПИН. Но хубаво би било хората да проявяват малко по-така широк интерес в тая посока, защото това не е срамно, нито е обидно, нито може да подрони авторитета на някой, който е решил да се изследва и не би следвало да притеснява хората. Като част от кампанията беше и конкурса за колаж, организиран от местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни. Основната цел на тази инициатива е свързана с насочване на вниманието и повишаване информираността на младите хора към методите на превенция, каза Ценка Стоянова, секретар на местната комисия, и допълни, че именно заради това е избрано и мотото «СПИН – знанието предпазва». Всички 20 творби са подредени на партера в сградата на община Дупница. Първо място журито определи за работата на Мария Евлогиева, второ за Виктория Демиревска, трето за Лъчезар Христов. Дадени са и 5 поощрителни награди. Надявам се да не губят искрата на инициативността и гражданската си позиция, каза Стоянова. А сред наградите, които осигури местната комисия, са слушалки с уеб-камера, преносими колонки, енциклопедия, пъзел и други. Темата за HIV и СПИН ще бъде актуална и утре. Младите ротарианци от Дупница съвместно с техни приятели от Банско, Разлог и Благоевград ще проведат първия регионален проект Антиспин кампания 2017. В събота на площад Свобода, Ротаракт клуб Дупница, заедно с приятелите им от клубовете в Банско, Разлог и Благоевград център, ще говорят по темата за борбата с HIV СПИН, както и за превенцията на коварната болест. Младежите ще бъдат на централния площад от 12 до 14 часа, обясни Рени Петрова от Ротаракт клуб Дупница. Всички граждани на община Дупница могат да дойдат при нас, ние ще бъдем точно на центъра, да получат информация как се предава тази болест, какви са начините да се предпазят. И също така сме подготвили много интересни игри, така да се каже, в които те могат да се включат, докато една част от хората получават информация, а другата ще бъдат забавлявани от нас. Можем да кажем, че си партнираме с БЧК Дупница и Кюстендил. Те ще ни помогнат в утрешния ден. Според Рени, която все още е ученик, би било полезно за нея и връзниците и да има такива теми в училище. Точно заради недостига, може би, на такива часове ние правим този проект и тази организация за информираност. Според мен наистина е нужно да има такива часове, за да могат младите да бъдат информирани от повече страни, не само от една страна. Какво представлява тази болест, че тя е коварна, защо е коварна, начините на предаване на болестта, как можем да се предпазим.
В събота в част от заведенията в Дупница гражданите ще получат късметче от Ротарат клуб Дупница и предпазни материали. И в края на емисията следва да разберем какво ще бъде времето утре и в следващите няколко дни. Събота ще преобладава облачно време и валежите от дъжд ще продължат. Ще духа умерен до силен югозападен вятър. Минималните температури ще бъдат между 5 и 10 градуса, максималните между 10 и 15. В неделя ще има променлива, по-често значителна облачност. Ще духа слаб до умерен вятър от северозапад. Температурите ще започнат да се понижават и по високите полета на Западна България ще превали сняг. В понеделник ще преобладава облачно време и на места ще превалява сняг. Минималните температури ще бъдат между минус 2 и плюс 3 градуса, максималните между 4 и 9 градуса. Във вторник ще има променлива, по-често значителна облачност и само на отделни места ще превали слаб сняг, ще духа слаб вятър от северозапад. Минималните температури ще бъдат между минус 4 и плюс 1 градуса, максималните между 3 и 8 градуса. Такива бяха по-интересните събития днес от Дупница и региона. Още новини може да намерите на нашия сайт tvzapad.csw.bg. От дежурният екип приятна и спокойна вечер!